Доволен съм от резултатите, въпреки техническите пречки при гласуването, което намали изкуствено избирателната активност, коментира резултатите Искрен Веселинов. Той смята, че е логично останалите десни формации да го подкрепят на балотажа, но без пазарлъци. Бяха създавани изкуствени пречки за гласуване и реално активните хора, младите хора, хората от поколението, което има сериозна гражданска позиция, но не е толкова пристрастено към политиката, бяха лишени от право да гласуват. Това е нашия голям резервуар от гласове, тъй като аз предричам по-висока избирателна активност на следващите избори, по простата причина, че няма да се чака толкова. И смятам, че голямата част от тези нови гласове, които ще дойдат за мен като кандидата на свободните хора на Русе, като кандидата на гражданското общество на Русе. Но се надявам, че на балотажа, тъй като не може за общински съветница да се гласува повече, ще отидат, защитавайки принципи, а не интереси, защитавайки кауза, а не интереси, и ще подкрепят нашия кандидат за кмет. Не са малко сигналите за манипулация на вота, които са получени в щаба на Синята коалиция плюс ВМРО. Квартал Селеметя, скрити бюлетини под масата. Сливополе. Запис на охранителни камери на един от кандидатите за кмет, който раздава парични знаци. До прокуратурата е изпратен сигнал. Има образована преписка в прокуратурата с... като запис е приложен като доказателствен материал. Надяваме се да не изчезне. И се надяваме той първо да не изчезне, отделно прокуратурата да вземе бързи и спешни мерки, каквито предполагат. По данни на десните партии, 7% от русенци са се оказали лишени от правото си на глас. Причината е, че не са били регистрирани при завръщането си от чужбина и попадат в забранителния списък.